Госпожо Балканска, добре дошла в Пловдив. Първият концерт след пандемията, космическия глас на Валя Балканска отново в Пловдив. От тук ли почва турнето през тази година и кое налага точно от Пловдив да се почне първият концерт? Еми, като най-близкия град за... Ние си го имаме като родопски град и да видим как ще потръгнат нещата. Дай Боже да тръгнат, ще обиколиме. Където ни поканят, ние нямаме думата не и не мога. И ще отидем. Който има желание да слуша българското. Защото много така малко... Ама сега кой ще ги слуша, ама сега защо така? Обаче от това има нужда. И то голямо. Защото ние се отрекахме от много места. И оправдания големи имат. Та войната, та пандемията, та не знам какво. Можем всичко да правим чрез тия неща. Това се е вървяло наред и пак се е работило. И войната пак се е работило. Може да седнеш и да скръстиш ръце. Не можеш. Ще трябва да се сготвиш, ще трябва да се поднесеш, ще трябва да се опереш, ще трябва да се очистиш. И така е. А ние сме научени, като че ли малко седа, така, друг да ни го прави. Не бива. Аз навърших 80 години, никого не съм помолила да дойде да ми помогне. Понякога, когато съм имала нужда, съм казвала на децата, това сама не мога, ще можете ли? И когато виждам, че не могат, а Валя, стегни си като неволята това и си го направи. И не ме мори. Питат ме, ами Валя, ти толкова с години тежат ли ти? Тежи ти, когато си мързелив. Защото малко по малко, малко по малко да не се измориш, не усещаш тежестта. Ама като изведнъж се нагърбиш да го сториш, да го нахвърлиш, естествено, че е умор. И най-важното, да обичаш хората, да има уважение. Аз да уважавам вашия труд, вие да уважавате моя труд. И да има взаимодействие, да има между хората, защото всичко иде от основата, от началото. Например, една къща, до ден изкопаеш темела, можеш ли да почнеш нагоре да строиш? Не става. До покрив много труд, много работа се прави. Аз пак ще се повторя, че съм сирача от 2 години, баща ми е убит на фронта. Майка остава бременна, отгледала ни колкото могла. По принуда се жени за втори мъж. Имам още 2 сестри и 1 брат, ние сме 5 деца. Ние нямаме разлика, че сме от 2. Защото ние сме лежали в 1 корем. Кво делим? Кво делим? 2 метра ли утре? Прогониха майка от къщата, която съм родена. Останаха им земи, остана им къща. Е така стои заключена. И има една българска дума. И то родопска. Ходете, доходайте и да се находаме. Като идиш и като видиш ключ на вратата, обръщате се в стомаха, всичко. Няма никой. Няма кой да те посрещне, няма кой да те отвори. Хляба, когато го видиш да е цял на масата, ти е драго да го разчупиш и да го раздадеш. Земята, когато отидеш да я копаш, тя лекува. Защото земята даваме и земята те прибира. И затова казват, да имаш да я радост, да можеш да я цел, а народата Господ да дава всичко, каквото може да постигне. Любов. И ето, това е обичта. Нито съм искала, нито съм чакала, но да уважиш един човек. Коя съм аз? Като всички останали, ние сме равни всички на земята. Че си диригент, че си професор, че си певица, ама на земята ходиш. И пак повтарям, защото на много места съм го казал. Не се гордея пък аз, че съм изпълнителката на тази родопска песен, космическата. Но се гордея, че българска песен си намери мястото, за да знае, че има и Родопа, за да знае, че има и България, за да знае, че има и къщата земя и небе и се нарича България. И дай Боже всички да го осъзнават това нещо. Защото, ще слушам Валя Балканска.
Ако искаш ме слушай, на сила, никой няма да поеме. На сила. Мога ли да те вържа за шията да река? А не, аз ще пея сега Яла. И на Родопски, го казвам. Както ми викат. Ти, Валя, походваш и попееваш, че докато мога, докато сърцето го иска, докато народа ме желая, докато народа не ми вика, Валя, вече ти не си. Ама аз думата не и не мога. Ще изключа, когато ми се затворят очите. Тогава сигурно няма да мога. Госпожо Балканска, вие тази година навършите 80 години. Направихте ли се една ретроспекция на живота? Какво постигнахте? Коя Валя Балканска в професионален и в личен план? Има ли нещо, за което съжалявате, ако се върнете години назад, бихте го променили? Не. Не бих се върнала назад, защото всичкото вървиш се напред. Ти дърпаш, когато тръгнеш назад, да се мислиш. Какво се сторило и кога? То се забравя. Е, хубавите неща не. Но лошите трябва и трябва да се отмиват. Пътеката за напред да я постигаш, да правиш, да я отдалечаваш напред и напред, за да тръгнат и другите след тебе. Да оставяш диря. Водата като върви, как се пробива пътека. От това се иска от мене. И се мъча да го показвам като човек. Не като име. Защото като име има много имена. Ама обикновеният човек по-лесно ще тръгне по дирите. Защото така, и аз ще мина по този път, да видя какво ще стане. А ние сме изпратеници. Да пробиваме, да правиме и след нас да върват вече младите. Как да няма да се радваш на това, което таланта гайдарчето? Как сега на сцената има 5 годишно? Това не ти ли достави удоволствие, когато го погледнеш да го превърнеш? Аз лосно правнуче дочаках. Едно от правнуците засвири на гайдама. Почна друга работа сега. И сега Петю го съм напънала гайда, защото си развалил гайдата. И баба ти се обещала, ма викам, аз не правя гайдите, ама чисто Петю. Кажем, ми ще го кажа. Боже Букан, колко е важно да имаш доверие на човека до вас, както е в случая Петю Янев, гайдара, който последните, мисля, че повече от 20 години сте тръгнем заедно, пък и вие ще кажете колко. И да над 30 години. Над 30 години. Над 30 години. Колко е важно да имаш доверие на човека? Той е по-малък от сина ми. И го имам като мой син. И знаете ли какво ще кажа? Лесно се работи с човек, който разбира и който знае какво прави. Трудно е с човек, дето на сила го караш, ама да дойда ли, ама да не дойда ли. А той, Душко, той друго име не знае да ми каже. Душко ще вървим ли или къде си? Душко ще го правим ли това? Ами аз ще го правя, ще го слушам. Ако няма взаимност, ако аз не уважавам неговия труд и той не уважава моя, какво ще стане? Каша. А когато сме заедно, когато вървим в един до друг, тогава още по-широка пътеката става. И аз се майтапя, че съм на 80 години, ама който съм спала, няма го броя, аз съм на 40. Ще има да взимат. На всеки пожелавам, на всички, да постигат мечтите си, независимо на какви години са. Само доброто прави добро. И затова имаме и българската дума. И аз ще й пийте и добра дума думайте. Защото лошото ще намери начин как да те стигне. И много бързо можеш да направиш и лошо, а доброто по-трудно. Да убедиш, да го направиш. А лошото, ако е направено, ти блъсни го с една ръка и с извинение отива на кино. Губи се. Давай добро, мисли добро, обичай хората, за да те обичат. С любов се постига всичко. С обич се постига. Другото не го виждам как. С говорене, то от тука влезе, от тука излезе, не стига. Ще го направиш, ще му покажеш, за да върви по пътите. Тогава. А това, че ти пелите толкова известни мъже, не само българи, но и политици, бизнесмени, пред папа Йоан Павел II, пред Бил Клинтон. Какво самочувствие дава на една българка да покаже
на големите хора в политиката, че това е българската музика и това е българката, чийто глас се рее някъде в космоса? Зависи как го приемат. Те как го приемат? Аз го давам. И сега на сцената, тази вечер, на 80 години жена се изправя пред публиката. Ако те не ме приемат, аз се дадам и злато да дам. Няма да съм такава. Но ако го приемат при сърце, да кажат, ей, този човек се качи на сцената на тия години. Заслужава ли уважение? Ето сега награждават ме. Благодаря на този екип, който са го направили за златното перо. Не съм очаквала, но на всеки да заслужи. Но не съм аз човека да се оценям сама какво съм дала, какво съм направила. Отстрани хората виждат и усещат. Аз може да съм сигурна в много неща, че съм ги... Но някъде може и толкова да има да съм си провалила нещата. Да не е точно на местото. Нито дадено, нито казано. А ЮНЕСКО също ви даде награда и го оцени като човек? Те са много. Не, казвам тези, които са емблематични, които са много знакови за един път. И Алея на славата има, и Ордена Стара планина имам, и медали. Дават ли някакво самочувствие, госпожо Балканска? Аз, наградата ми е хората, когато ги усмихнете и когато ми... наша Валя! Това ми е по-голямата награда. Да знаете. Когато влезеш, когато те прегърнат, дай да прегърнем, живата видяхме, жива да те виждаме. Това е по-доброто. Това дойде, ще се порадвам, ама като се изправиш и друго е. Минеш и дойде, ти обърне така врата и да погледне се едно някоя вещ захвърляна. Тогава е тежко. Тогава не можеш да го носиш. А като видиш, извинявам се, но едно детенце там пред моя вход един ден излизаме малко чорлава така, за да се хвърля буклук. И Петя от някъде се зададе, леле, Балканска и до така, така, и Чичо Петю, ма колата ще го смачка да тича да види и Петю. Ма ето ти го. Той е толчево, присъжда от земята, ма тича и знае. Вчера излизам, децата са водили на такова. Извинявам се, но по-мургавки така. Ние како те знаем? Хубаво, че ме знаете. Ама ще ми изпеш една песен. Викам, ама аз не съм облечена. Ама и така, како и така. Сладурчета. Госпожата им там изливаше водичка, защото бяха изморени да пинат. Викам аз, да донеса ли още водичка? Тя госпожата даде. Хубаво. Ето госпожите. Децата го поканиха преди това на там 6-то основно училище. Някаква среща имаха и за космическата песен. Изправи се едно момиченце, каза изпълнението на госпожа Валя Балканска, търси други земи. Но аз съвсем друго им казах. Основата, мили деца, са вашите родители и учителите. Учителят да ви научи да пишете, да четете и да ви отварят вратите, а родителите да ви възпитават. И ако вие носите тука, ще трябва да оценявате кой какво ви дава. И аз казвам, аз никога няма да забравя моя учител, Петър Бечев, на 24 май. Когато видях с учениците ми в салона, аз избягах. Хвана ме за ръката, изведе ме, запях. Той си отскубна ръката, ама аз трябваше една песен, ама спях втори, трето. Отстрани стига, бе, Валя. Ама като излязах, целуна ма по челото, вика, виждаш ли го, не прозор. Да, другари учител, беше другари. Ами вратите и вратите. Да знаеш и прозореца се отвори и вратите. И до там беше. Вече нямаше спиране. И с това ще кажа, моята майка ми викаше, млъкни, Мари. Само когато спиш, мълчиш. И няма да спирам, няма да мълча, ще пее. А знаете от Господ ли е това, че точно вашата песен се рее горе в космоса и се случи такъв момент, че точно българска песен в изпълнение на вас е горе в космоса? Това се божа работа. Това ли ви промени съдбата? Това се божа работа. Това не мога аз да го кажа. Дали е божа работа? Дали ми е късмет? Не мога. Да включим господин Янев,
който наистина е последните 30 години част от този страхотен тандем. Господин Енев, какво бяха за вас 30-те години работа с Валя Балканска? На първо място нормални човешки отношения. Защото ние първо имаме тях и съм сигурен, че тогава, когато те съществуват правилно, може да се развие и тандем професионално. Разликата ни в годините ми е дала много лично на мен. Научил съм се много неща. То не може да се обясни. Не намирам думи. Това е едно усещане, което знаете ли колко е важно да човек да знае, че има партньор до себе си, който, на който може да разчита, с който може да направи всичко. Много често са ме питали колко песни ще изпее госпожа Балканска. И аз казвам, не знам. Е, как не знаете, кои ще са песните? Не знам. И те така ме гледат със съмнение. Как да обясня, че ние никога не подреждаме програма, никога не правим предварително колко ще бъде, кои ще бъдат нещата, които ще изпълним. Общо взето публиката ни показва, тя подрежда нещата. Ето дори на това съм се научил. Защото тя като започне да пее, аз съм до нея. Няма нужда да си обясняваме. Налагало се понякога. Трябва да направим 3 или 4 неща. Ми това мъка. Аз не започвам да мисля как ще го изсвира, а почвам да мисля кое ще изсвира и обикновено се обърквам. Така че и това сме справили да правим. Много ми е интересно и въпросът на двамата, как се допълвате на сцената, как импровизирате и как се търсите взаимно, без да се поглеждате. Когато някой избърза с тон или с нещо друго, или трябва да се допълните, как намирате тази общност между двамата? Госпожо Балканска, Няма обяснение. Просто се случва. Той е талант, може би, или взаимност, или нещо магнетично между двамата. Ето за това говорим. Това е тандема. Музиката е съзвучие, музиката е заедност, музиката е хармония. То е единение. И това, когато вибрацията на двама души е еднаква, по едно и също време, нещата се случват. Аз така мисля. А вие, госпожо Балканска? Ние сме правили по 2 часа концерт без за поледници. По 2. Даже 2,5 и сме в Италия. Моне Овадя тогава, за втори път ни повика. Ние сме в много голяма зала. И той се обръща така и казва, госпожо Балканска, може да са по-малко хората, защото има още един концерт. Залата се препълни и ние 2 часа и нещо. И само с един микрофон така спуснат от отгоре. И той вече спира, нали? И той тъмън да излезе да каже, да благодари, да така. И един от средата на салона не разбира текст, не разбира такова само по мелодията, дето се води. А може ли още малко? И Мони ма поглежда и Пето поглежда. Пето, нема чакане. Пето засвири, айде още половин час от млата. Да такова. В град Писек сме. Пък в Чехия. Там влизаме в бар в обстановка, такива маси с високите столове, където това тия столове, като видя, мен лошо не става. В рок-клуб. Да, така. Имаме концерт в рок-клуб. И викам на Петро, ние къде попаднаме? Какво ще правим тук? Вика, ще играем хор. Викам, Петю обект. Правиме ние концерта, каквото, пък аз с едни нови обувки, има стегнали краката. Едва ми издържах час и половина. И посвири, аз с главата е така, казвам. И вече казвам, вече, че ще изляза, не ме да мога да изтрая. Петя продължи още да изпири бързината и слиза. Да. Обаче те пляскат, тропат, викат и Петя отгоре с главата. Кача за аз не мога да го обувките.
Той иска ни гостиня на следващото хора. Седем пъти ни викаха на бис. Там, за същия концерт. За същия концерт. Учудването беше за нас малко шок. В смисъл, че нашата музика не е... Нашия стил музика не е близък до... до това, в което се намираме в момента, в рок-клуб. И няма един българин. Публиката е Чехия. Залата не е подредена с столове. Едно огромно помещение не е подредена с столове, и, нали, както е нормално за концерт. И ние изпаднахме в шок. Викам, Валя, какво ще правим тук сега в тази цялата ситуация? Не знам, тия хора въобще ще разберат. Почвай да свириш, аз ще запея и ще видим. Ама в крайна сметка, ние сме тук, а пък каквото стане. Не помня. Излизаме и започваме. Да. И излязохме. Значи дойдоха едни момчета с дълги коси. Рокаджи. Рокаджи. Не гъкнаха. Не гъкнаха. След час и половина концерт, без да спираме. Ние не спираме, нали? Госпожата няма навик да... А сега ще ви изпея тази песен, която... Ние започваме. Да. И час и половина. Напред. Свършваме. Един бис. Втори бис. Седми бис. Излиза Валя, излезнала. Подоли се в ръката и аз съм отвънка на сцената. Тя изскочи и те пляскат, бисират. Тръгвам да излизам още по-силно. Почва, излизам почти до това и викам на Валя, айде излизай. Тях, няма повече да излизам, брат ма краката. Седем пъти, какво да излизам? Викам, излизай веднага, че не знам какво ще бъде да излизам вече. Излезнахме на осмия път, тогава казахме няколко думи, имаше преводач, обясни нещо. Въпросът е, че, как да кажа, най-големият посланник е изкуството, музиката. Няма значение дали разбират текста, дали разбират... Това е вибрация, която въздейства по начин, по който нищо друго не може. Може би мелодията ги води. Музиката, единствено музиката, според мен може да накара човек да чувства и да мисли така, както нищо друго. Аз и друго ще ви кажа. Бяхме в Япония. След Фукушима. 11 концерта ние ги дарихме. Не един лев не поискахме от тия концерти. И както да е там, минаха всички такова. И на един месец, като се прибра, дойде на моето ранчо един японец с преводач. Огледа така, видя, че съм сам сама по средата на Балкана. И така, тя така известна, пък да живее тук, в гората. Стана му интересно, къде викам, господине. Аз от гората черпа. Той здръпна тите очички, какво черпа от гората. Така птичките пеят, на чист въздух съм. И когато запея, аз събирам. Водата, когато вали, прави вадата, и аз задълбавам, викам и събирам песните. А па викам, защо не съм била в някъде голям град? Викам, защото едно дърво тук, ако го скубнеш и го поместиш тук, дали ще пусне корени навътре? Хлепчета и така вика. Да, бе, тя е права да си такова. И ми сложих една родопска манджа, да виж как яде. Е, понес ли? Да, Петя, искаш нещо да кажеш, да питам после нещо, да спрашваш до Балканска. Не, просто искам да допълня, че пак ето това е... Това показва, че... Човека е едно и също нещо на цялата планета. Homo sapiens е едно и също нещо навсякъде. И има нужда от малко неща. Спокойствие. Нормални отношения. Нормално поведение. Човешките неща. Да бъдем по-добрички, да се обърнем малко към себе си. Да погледнем по друг начин на това, което е около нас и в нас. Защото много често чувам така изказвания, то времето е такова. И съм си мислил... Сами си го правим. Не знам дали е от времето, защото моя баща и госпожа в Балканска са родени
по време на война. Втората световна война, военни години. Между 40-та и 44-та година. Купонна система. Глад. Несигурност. И са се умели да станат човеци. И са се умели да направят това, което е важно за човека. Чисто човешките неща. Да имат силата да превъзмогнат всичко, да превъзмогнат всичко останало. И най-важното, да имат силата да бъдат човеци и да споделят, да има споделеност на това, което правят. Така че, според мен, времето не е виновно. Имаха се уважение хората. Бе. Да, нещо друго се случва. Сега не знам на какво се дължи. Госпожо Балканска, защо българите, които живеят в чужбина, приемат по-силно българското, търсят го повече и го ценят? Наскоро бяхме на представяне една книга на българ, който живее в Америка, представя 300 шевици от русенския регион и представя една книга. И това е мисълта да се върне в България и да се върне отново в Америка. Защо, когато излезат българите навънка, разбират какво е музика, какво е шевица, какво е фолклор и го съхраняват, а ние тук не умеем? Защото го е загубило тук. И там го търси. И защо там се научиха да работят, а ние тук? Ще дада работа. Ама ако няма да работиш, с извинение, тури си тапа тогава, де. А? Там нямаш приятелите, кой знае колко. Там има ред. Там има дисциплина. А тук е разграден двор. И викат ме един ден, говори госпожо Балкан, какво да говоря, на кой да говоря? Като влезе от тук и тук излезе, кой те чуе? Ние изоставихме земите. Колко постройки се дадат като такова. Паметници. Вложила някой лев, седи си я без тухла даже. Едни прозорци и само да отидеш оттам, да застанеш и да такова. Ние ставаме бетеро, крайна с тия изградени, недовършени сгради. Колко имата мизеруват. Колко имата са без хляб. Старите хора ги забравяме вече по това. Немат ли си деца, немат ли той? Който няма, да, нека да е в, но да му се обърне внимание. И там. Той е градил, той е строил, той е правил. И накрая куча ли е, човек ли е. Аз много пъти така викам, дали ще дочакам да ме свърлят от къщата си? С извинение отиваме с Петю да, в Велико Търново. И на един такъв дом за стари хора. Посрещат мене с чаша отдолу изплетено нещичко и чашата и отгоре. А на Петю бурканче са му сложили трошия и бутилката оплетена като манджарка ракейка с трошейка. Хората имат желание за живот. Правихме един час концерт и по едно време Петю засвирва една реченица. Един дядо, не знам на колко години беше, един, така на възраст личечия. Като хвърли сакото, като заскача и по червенята го викам на Петю, спири, ще получи инфаркт, ще получи от радост. И така ви днеска иска да допълните обсъдението. Относно защо българите в чужбина съхраняват повече българската култура, нещо искате да допълните? Знаете ли, според мен, тогава човек, когато се откъсне от корена си и... Каче ли тогава усеща липсата? Тогава може да оцени това, което всъщност имаме. Защото ние сме малко, как да кажа, ние сме крайни в емоциите си. Ние сме от манна до разпниво. Без много да се замисляме къде е точно истината, къде е точно балансираната фактология и това, което наистина трябва да погледнем и кое всъщност е важното. Нека си малко не мислим словоблудстваме, говорим много, без да мислим. И не знаете, че думите са енергия. Тоест не изпълваме думите със смисъл, съдържание. Говорим без да има съдържание. Без да има съдържание. И това цялото нещо е отрицателна енергия, която не върши работа, която прави беля.
Защо всяка една мантра или молитва или песнопение, нищо не става без музика, нито един ритуал древен, нито една древна практика, свързана духовна, не се прави без музика. Всичко и даже ако сега ще ви обърна внимание на нещо интересно, всички баячки, като почнат да баят, и казват, не казват ела да ти говоря, ми казват ела да ти пея. Единствената азбука в света, която има всички вибрации на земното кълбо, е българската. Българската. Може много да говорим. Ние сме... Това не съм стигнал само аз до този извод. Ние сме основата на съвременната европейска цивилизация. И защото музиката няма синур. Защо се нарича... Знаете ли откъде идва името на Европа? От Родопа. Хари Потър, Хитър Петър. Защо българчето Крум изведнъж отиде да играе главна роля? Как така стана? Не. Те знаят, че ние имаме вътък. Те знаят, че при нас има основа. Защо наризате шевиците? Споменахте за шевиците. А знаете ли, че е наука? Това е щит. Защо е тук, тук, тук и тук? Това е молитва, това е нещо като закодирана информация. Абсолютно закодирана информация. Има риза за бран, има риза за труд, има риза за любов, има риза за работа, за всичко. Това е... Ви търсите, ако искате да приключим до тук, ще продължим до сега. Балкански, само един последен въпрос към вас. С кое гайдата като музика има най-добро звучение с друг инструмент, който може да се смесва, тъй като е много модерно в момента, нали, да има китари с гайди, примерно ли с нещо друго. С кое най-така се чувства музиката да може да се възприеме? Защото искаме да приобщим младите. Ако към гайдите се появат електрически китари или някакъв друг вид инструмент, възможно ли или това ополучава народната музика? Напротив, когато е направено както трябва, когато е направено музикански, когато е направено професионално, напротив, то само може да допринесе. Ние имаме такъв албум с преди 20 и повече години, с класически квартет Еолина, който се нарича точно консонанс със звучи. И всичко е станало съвсем случайно. Този инструмент е като орган. Орган е първоосновата на всички общо взето класически инструменти. На ксилофон, на пиано, на и така нататък. Но там са духовите. Гайдата е заместник на обоя в един класически оркестър. Като вибрация, като звук, като тембър, като цвят на тона. Няма, според мен, няма инструмент, с който да не може да се комбинира. Защо? Просто обърнете нещата. Този инструмент е първичния. Той е първия. След него са излезнали другите инструменти. Така че това, което е първо, то може да се съчетае с всичко останало. Може да се съчетае и с класически инструмент, и с електрическа китара, и с акустична китара. Пак казвам, според мен, лоша музика няма. Може да има лошо изпълнение, но лоша музика няма. Добре, да не ми вземем повече, да може да си обърнете внимание. Ами вие нахалствате, да стана за 10 минути, пък стана вече 40. Балканска да продължим, тъй като господин Янев има други ангажименти. От цялото творчество, което сте изпълнили до сега, имате ли любими песни? Има ли песни, която ви е най-близка до вас? Не може да различиш едното дете от другото. Всичките са по-своему красиви и всичките през сърцето минават и през душата. И всичките създават и веселие понякога, когато запееш и плачеш. Музиката е и мъка, и радост, и всичко. Моята майка тъй ви каже, млъкни, че само когато спиш, мълчиш. Моята душа е създадена за да пее. Имам един случай. В Смолен на времето правим концерт на стадиона и отделиха
един състав така, които са оцелели от Отечествената война, Отечествено фронт в Циги нарекла. И аз съм отзад на сцената и като ги видя и ревна да плача. И първият секретар в Смоля дойде, аз не го виждам, зад мен и го потупаме по рамото, като дина главата, аз със стресна. Валя, защо плачеш, бе, какво има в семейство ли, за деца ли, за това? Не, господине. Гледам напред хората, които са оцелели от войната. Защо и не е в тия редици и моя баща? Да чуя какво е създал. Той се наведе пак в анамата, каза лицето и века, Валя. Той го предал на тебе, ти да даваш. Не знам дали на мъжа ми душицата и на моя баща и на майка ми, тя пееше, но баща ми е пял много хубаво. И старите хора, които аз запеях и ми каза, дете, ти са си метнала на баща ти. Ти ще приличаш него. Ти ще пееш. Дано да, да ми е дадено там, където са, да са на хубаво место и там да пеят. Имам чувството, че на тия години, щом аз, след тежка операция на гуша, аз имам 5 часа и 30 минути рязане на гуша, която беше спусната надолу. Господи, благодаря. Не те знам, не те чувам, не те виждам. Но мисля, че има. Без твоята, без неговата сила не съм човек. С неговото напред. Мъжа ми, 19 години, вече в 20-та влезе. Много често го сънувам. Пак сигурна съм, че покрай мене. И аз затова казвам, на всеки Господ да дава здраве, любов и да се обичаме, да цениме си труда. Неценен труд не е труд. Сам човек е нищо. Сам човек и без вяра пак е нищо. Не е, много пъти съм го казвала, като ми се роди първия правнук. Той се роди пълен осмак и много маничък. И внучката отива в болницата и казва, баба, да дойдеш ти и мъжа й. Рекох, ти си имаш майка, ще дойде майка ти и мъжа ти. Отидоха, след час и половина, като се върнаха, пинаха, хъпнаха, каквото и мъжа й отиде да легне и дъщерята вика, майко, едва ли ще видим детето живо? И тя легна и аз останах права, дочаках горе-долу часа, с който от ранчето тичам да отида да хвана първи автобус, да отида в квартал Устово, Свети Никола църквата, да направя молитва. Като слезах долу първият блок, който дъщеря ми живееше там, сега е при мене, след като щупи кръг апартамента, ще е на правнук. И съседката там бъл. Валя ми, къде е тъй рано в тъмнотиите? Викам, Тотке, имам правнук, ще ида до Свети Никола, до църквата за молитвичка. Тя така каза с ръката и ми подаде през терасата, защото е ниска, бурканче, да отида на църквата и Света Богородица в квартал Устово. Пристигам до вратите, отецът Аман отключва и той се обръща така. Кого чакаш? Викам, вас, отче. Има зор, искам молитвичка, нощество е родено, не знам дали ще го видя живо. Той се обърна и вика, не може. Все едно ми отряза краката. Защо? Казах. С две думи ме отреза, ясно. Се разплаках, тръгнах, отидох до другата църквичка. Опитах се да отворя вратата, запъна малко. Рекох, не е моя работа. Чукам на вратите, където живеят. Той казва отвътре, да, аз отварям. Сам беше, защото жена му излела да, до някъде да отиде. Валя, влиза и тежиш, като житото, кога напълни класовете.
Знаете ли какво почувствах? Едни тръпки как ме полазях. Все едно мравки скачаха на мен. И аз му казвам, отец Михайлов, имам правно уче, не знам дали ще го видиш. Чакай бе, Ваня, има служба за живот. Само две минутки ме изчакай да се сложа одеждата. Сложи, влезваме един час. Влезваме. Каза ми къде какво да направя. Отивам в болницата. Извъня излизат и двете акушерки. Мончовска и Кисимова. И ми вика, Валя, стана чудо. И аз вече естествено като чудо, че детето заминало. Фащат ме двете така под мишките, изправят ме и казва, чудото е, че ковиоза, в който е сложено вашето дете, две години не е работил. Но нямаше къде да го сложи, тръгна да върви. И аз се извиках, Света Богородички, ти си. И на вратите рекал, ако Господ е рекал, да изляза в чужбина, стотинка не иска. Ще вкарам един ковиоз в нашата болница. Да има, моето вече е потръгнал, да има и за други. Непосредствено след това отидахме на гъби понякога, ако е с децата. Извъни ми телефона. Искате ли, госпожо Балканска, за щатите да дойдете? С най-голямо удоволствие, казвам и на Петю. Отидохме, но за 5-6 дена ли беше отиване и връщане, такова за един концерт в Нью-Йорк. Дойдохме си и се обади Мариана Димитрова, където се самоуби тая актриса. Невероятен човек. Невероятен човек. Отидохме и обиколихме доста, не помня колко време, концерти. И всяка вечер, една седмица и повече бяхме при нея, там спя. Ходихме, изнасяме концертите, се връщаме и българи се събираха. И една вечер ни питат, ти, Валя, какви деца имаш? Петю, ти какви деца имаш? И ме дойде на ума тогава за правнук. Казвам, аз пари не искам и ходя, искам един ковиоз да вкарам в моята болница, в нашата болница. И тогава Игор на Мариана мъже каза, Валя, ще опитам, не обещавам. Прибираме се и след някой ден се обажда. И то Слави Трифонов, тогава рече, тръгва един ковиоз за България. Река, убихте. Това е мое дело. Мое нещо. Аз съм го издирила и искала. И тогава от Своня тръгнаха и да една моя приятелка от Пловдив по линията на Червен кръст и в Смолен дойде той ковиоз за 16 000 долара. От българи събрани и от болницата, там Игор каквото успял, за да има и за други деца. За себе си никога не бих го поискала. Никога. Но за всички останали, ако мога да дам и дрехите от гърба ще си дам. Паднах, чупих кръста. На 27-я ден се изправих и отидох да правя една моя песен. На 4-я ден, оперирана от апендицит, бях при Тодор Живков в Своли. Гушата оперирах, рано тръгнах. И сега Петю е направил гайда по-ниска тоналност, защото след операцията слезах с тоналност и съм с по-ниска гайда. Коренно различна е от другите гайди. А космическата песен, имам диск, който е с ми фа. Тогава не съм усещала какво правя. Аз летях, когато пеех. Аз нямах умор. И сега не се уморявам. И сега като застана, те ми дават сила, дават ми куража публиката. Обичам ги. Какво да правят? Един ден след много години, ще треснете ли космическия глас на Валя Балканска, горе на високо? Един ден след много години. Еми, ще го срещнете ли някъде? Дай си Боже. И да си ме повикат, да и там, да сме ме да сме върват. Не, да си здрава, казах, много години. Дали много години, ама те са много вече. Пяли сме на нос добра надежда. Бях в Южна Африка, бях в Израел, бях в Япония. А къде не сте пяла, а пък сте искате да пеете? Още има. Къде не сте пяла, а искате да пеете? Още имам и където ме повикат. Не, вие къде искате? Аз казвам, където ме повикат и в други страни ще отида. А в България има ли място, което си искала да пеете, но сте пяла и няма? Навсякъде. Навсякъде.
Тази житейска история на Валя Балканска ще има ли измерение в книга? Има две. Издадена е ваша? Да. Не аз да я пиша. Едната е написа Елена Хайтова, на Хайтова дъщерята, Елена. Другата, пето издание има в Смолен от Светозар Казанджиев. С какво заглавие тя? Глас от вечността, а другата е Сама сред звездите. Ваше ли е предложението за заглавие? Не. А ако вие трябва да я напишете лично вие, как бихте го заглавили? Не, интересно ме заглавят, вие как се определят? Не знам. Просто... Просто Валя? Или просто Валя Балканска? Просто един човек на земята. А с какво искате хората да ви запомнят? Какво най- ви предоставя удоволствие, когато хората говорят за вас? Какво искате да се спомнят хората, да знаят за вас? Абе, обичта и любовта, който иска да говори за мен, да говори. Нямам право да кажа не дейте. Не, но вие какво искате да чуете за себе си? Еми, хубава дума да чуеш, че ме обичат и на много места чувам наша Валя, мила Валя, това би е достатъчно. Последните ви песни кое е? Те са много. Нямам, не мога да избера. И понеже си пред стартово започване на концерта, днес на последен въпрос. Какво предстои от тук? Днеска е 18 май? Да. И какво, 2022 година, какво предстои в тази година до края на годината? Какво участие? От тук нататък, където ни приемат, има си и менажери да намерят къде ще са програмата, ще пътувам. Ако съм желана, ще пътувам, ако не съм, ще се стоя вкъщи. Благодаря ви много и ви желая единствено само здраве. И аз желая на всички здраве, защото когато сме единни, когато сме заедно, сам човек е нищо, а сговорна дружина по една педига, това искам да го имаме. А не да сме Орел, рак и щука, защото планината може да се бориш, когато сме заедно. Един човек, само ще се мъчи. Добре, благодаря ви на вас и благодаря на Гадар, господин Яни. Еми вижте, продължавайте и вие и разпан. Но и това ще ви кажа. Стига да ме пишат с турско арабско име. Аз съм името Валя Балканска. Защото някой ще... Не знам какво ще го направя. Или в морето ще го фърля, ще го запала някъде. Ай, добре, и тогава всичко се реши. Добре, благодаря ви още един път и ви желая днес на дълголетни, спокойни години да продължавате да пеете, а пък господин Ян да продължава да... Децата ми всички носят български имена, аз нося българско име. Искам да ви кажа едно нещо. Не знам дали ще го отрежете ли. Не, няма да режем нищо. Аз съм женена в семейство, което 4 пъти ми се сменя имената. И са и мамови. 4 пъти са балкански. Аз нося на мъжа ми името балкански. Но бабата, на свекър ми майката, когато отидох и тя, знаете ли какво ми каза? Тя вика, невесто, я не помня колко имена съм носила, ама първото помня. Първото име. И викам, бабо, как ти беше първото? Лина. Умира като името Алие. Защо все още има такива хора, които са гаврат с нас? Може би ви завиждат. Иска да ловят или не. Аз затова казвам, че някой докато не откъсна перчема, няма да спрат. Имах един в Смолен, който ме срещна и ми каза, госпожа Балканска, вие сте станали голяма геурка. Моля, викам да не си гониш сега бомбето и главата надолу по стълбите. Ти ли ще ме определяш каква съм? Ти ли ще ми даваш така? Нито турчин, с извинение, ма храни, нито живее в Турция. Госпожо Балканска, моля ви само една дума. Най-хубавият момент в живота ви до сега. И с това приключвам днес. Най-хубавото нещо ми са семейството и децата покрай. И гласа ви. Е, гласа ви, Божара. Добре. Окей. Благодаря на Господ. Благодаря ви.